понякога не можеш да виниш лекарите, защото да кажем, че за една и съща патология съществуват различни техники на операция. Новите техники на операция обикновено са доста по-щадящи, но са доста по-неизучени и имат доста по-малко опит с тях, съответните лекари. И в такъв случай те са склонни, включително и аз не бих казал, че аз също не съм склонен, да направиш малко по-стар метод, който си сигурен, отколкото някой по-нов метод, който потенциално може и да е по-добър, но ти нямаш сигурността да го направиш в идеалния план. И как създаваш тази сигурност с времето? С времето, просто при асистенция на подобни операции в един момент започва. Истината е, че до 65 годишен лекар съм стоял, който прави операция за пореден път и казва преди всяка операция ме напрегнат. Просто когато си човек и когато наистина гледаш здравето на пациента, ти си ударен на тази операция. И винаги мислиш какво може да се провали. То така си го пише и в техниките на учебниците, pitfalls. Места, където нещата се пропукват. И съответно за операция А имаш питфал примерно на достъпа. За операция Б имаш питфал по време на самата оперативна дейност, не толкова до достъпа, нали, да стигнеш до място. Усложнения, които са след оперативни усложнения. В общи линии при лечението на хората е много трудно да дадеш гаранция. И това не се харесва и на пациентите, че лекарите никога не дават гаранция по проста причина, че може да си онзи 1%, при който ще има проблеми. И да, за разлика от шарлатаните, които ти гарантират 100% успеваемост, лекуване, шиладжите най-великото нещо, арника и така нататък. Чай за отслабване. Чай за отслабване, да.